Уважаеми госпожи и господа, в денят на приемния родител и приемната грижа, от сърцето на София започва церемонията «Спасители на детството», организирана от Националната асоциация за приемна грижа и А1 България. Посрещнете водещите – театралната и филмова актриса Неда Спасова и водещият на BTV новините Ивайло Везенков. Скъпи гости и приятели на приемната грижа и на приемното родителство. Аз съм Неда Спасова и за мен е огромно удоволствие да ви кажа добре дошли на наградите Спасители на детството, които отличават приемни родители, личности, организации и институции с принос към развитието на приемната грижа в България. Изпращам сърдечни поздрави и на онези, които ни гледат наживо във Facebook страницата на Националната асоциация за приемна грижа. Това се случва благодарение на приятелството на асоциацията с StreamerBG, които всяка година даряват труда и уменията си, за да може церемонията да се излъчва онлайн. Зная, че всички се вълнувате да видите отличените спасители на детството тази година, но преди да преминем към тази важна част, бих искала да поздравя всеки един от вас, защото съм убедена, че всеки от вас тук или пред екрана има своята мисия да помага на децата в беда. Добър вечер и от мен. Аз съм Ивайло Везенков. За мен също е огромно удоволствие да бъда ваш домакин тази вечер. Деня, в който отбелязваме деня на приемното семейство и приемната грижа, който е много важен за всички приемни родители и всички хора, които са ангажирани с този голям проблем и с този голям всъщност човек, хора, които стоят зад всички каузи. Преди 14 години на този ден е създадена Българската асоциация за приемна грижа. Това обединение на приемните родители у нас успя за тези години да постигне много и да покаже на обществото, че от приемните родители наистина има смисъл и че приемната грижа спасява детството и изгражда личности. години не са малко време за каквото и да е. Даже ако ги сравним с човешкия календар, това трябва да са най-бурните и щури години на тинейджерството, в които с малко бунт и с повече упорство, младият човек започва да се превръща в личност. Националната асоциация за приемна грижа съществува вече 14 години и повече от 600 приемни родители членуват в нея. Това я превръща освен в гарант за правата на приемните родители и в най-голямото родителско обединение у нас. В 9 от тези 14 години Националната асоциация за приемна грижа има свой верен приятел и самишленик, който й позволява да прави това, което прави по най-добрия начин. Дами и господа, вашите аплодисменти за Александър Миланов от Националната асоциация за приемна грижа и още за приемния родител Надя Бобева, както и госпожа Илияна Захариева, директор корпоративни комуникации в А1 България, които са наши домакини за пети път. За всеки има микрофон. Добър вечер на всички. За мен е изключително удоволствие да видя толкова много приятели на приемната грижа тази вечер. Благодаря на всеки един от вас, който е правостоящ в залата. Моя е вината, поемам я лично. Но се радвам, че има толкова много приятели на приемната грижа, които ще останат заедно с нас, за да отбележим 14-та година на Асоциацията за приемна грижа и, разбира се, да видим кои са спасителите на детството тази година. Аз се занимавам с приемна грижа от началото на Асоциацията. Създадохме я в Пловдив през 2009 година. Надявам се тук да е Вера. Тя е живата история на организацията Вера Колешева. Тогава бяхме 70 човека в цялата страна, които се занимавахме с приемна грижа. Може би около 50-ина бяха приемните семейства. Те днес са близо 2000. А в Асоциацията за приемна грижа членуват повече от 600 приемни семейства. Едно нещо бих искал да ви кажа, за да не ви отекчавам, и то за мен е много ценно. Много ми се иска в социалната система, в
в приемната грижа и в нашето общество да има повече човещина. За мен ние страдаме от дефицит на човещина. И там, където има човещина, ще се решават всички проблеми. Тази вечер вие ще чуете изключително вдъхновяващи примери на човещина, част от тях, които са въпреки системата и въпреки проблемите в нея. Това е огромен напредък за нас като нация, да гледаме страдащите, болните, да се грижим за тях и да приемем в дома си чуждо и непознато дете, на което да дарим любов. Поклон пред всички приемни семейства в България. Надя. Добър вечер на всички. Надя Бобева съм аз, приемен родител от Пловдив. Първо искам да благодаря на всички присъстващи, на организаторите за всичките тези години срещи. Благодарим на всичките партньори на А1, защото без вас, приятели, без вас няма ние да можем да бъдем това, което сме. Детски лагери, морски лагери, раници за учениците. Всичките тези неща са благодарение на нашите партньори от А1, благодарение на нашите приятели, всичките добри хора, с които всяка година, всеки ден ние продължаваме, успяваме и се грижим за всичките деца, които са в семействата ни. Още веднъж ви благодаря за това, че сме тук, за това, че сме всичките заедно. Благодаря ти. И преди да връча наградата Спасител на детството на А1, които ни помагат 9 години, до година ще направим заедно 10, приятелство, искам да ви кажа, че помощта на всеки от вас е добре дошла. Отвън, освен кутия за дарение, в която може да направите своето дарение, може да се свържете с нас, да научите как да ни подкрепите. Доброволческата работа е една от нещата, с които ние много се гордеем. Благодаря, че тук има и ментори на младежи от приемни семейства, които напуснаха приемните семейства тази година. Сега, Иляна, заповядай. Благодаря. Чакай да си кажа думичките, да. И после ще ми дадеш наградата. Добре. Уважаеми господин министър-председател, госпожи и господа народни представители, може би има и министри, и всички официални лица, но най-вече уважаеми и приемни родители. Как беше приказката? Трябва едно село, за да отгледаш дете, нали така? Затова подкрепяме приемната грижа, защото има нужда от много хора. Има нужда от държавата, от асоциацията, от А1, от лекари и учители, които ще видим тази вечер, от всички хора, които са дали сърцето си за тази кауза. Ние в А1, да, около 10 години смятахме, че подкрепяме, може и да са и повече. Как мислим ние за приемната грижа? Сега ще ви кажа, идва 15 септември и ние изпращаме децата, нашите деца, с раници за първи учебен ден. След това идват абитуренските балове и ние правим традиционни абитуренски бал за нашите деца, защото другите, големите, завършват. И така идват едни деца, отиват си други, което е напълно нормално, но за нас това са нашите деца. Когато правим каквото и да е в А1, дни на кариерата, ние каним първо децата от приемната грижа, за да говорим с тях за кариерните им възможности. Когато даряваме смарт-устройства, ние първо го правим за децата от приемната грижа, за да бъдат в крак с технологиите. Така че ние наистина мислим за тези деца, първо, като за нашите деца. Така че благодаря на Сашо за тази възможност, на Мирослав, когато не успях да видя в тълпата от много развълнувани хора. Благодаря, че имаме възможност да подкрепяме приемната грижа. Нека си пожелаем да го правим дълги години заедно, да продължават да идват нови деца и да излизат добри, пълноценни хора в нашето общество. Благодаря ви. Благодарим ви. Уважаеми гости, дами и господа, казват, че проблемът с професията родител е в това, че когато човек натрупа опит, вече е дошло време да се пенсионира. Някои обаче нямат време да чакат да се пенсионират, тъй като, за съжаление, деца в риск винаги ще има.
Това са приемните родители, които се грижат за тях 24 часа, 7 дни в седмицата и в продължение на години ги подкрепят. И най-вече помагат им да лекуват емоционалните рани, както и да поправят счупеното детство. Тази година Националната асоциация за приемна грижа ще отличи още няколко приемни родители със специалната награда «Приемни родители за пример». Нека видим отличените. Гинка Колева е приемен родител от 10 години, като сега се грижи за 16-то дете. Всички деца, за които Гинка Колева се грижи, са дошли в дома и в състояние между живота и смъртта. Като последното хлапе е намерено в безпомощно състояние, след което е прието в болница за половин година. Детето продължава живота си в дом за изоставени, преминава през едно приемно семейство, което се отказва от хлапето след поредната криза. Въпреки че Гинка Колева знае, че в България има едва няколко специалисти, които се грижат за деца с тези такива тежки заболявания, тя поема грижите за детето, за да не попадне то отново в дом. От недружелюбно, слабо, занемарено и неподвижно, детето на Гинка Колева вече прави първите си крачки. Надя Бобева е приемен родител от 8 години, като се е грижила за 4 деца, 3 от които са осиновени. Сега се грижи за бебе, родено от непълнолетна майка. Дни преди да бъде изписано от родилното отделение, става ясно, че бебето е със сърдечна недостатъчност. Въпреки критиките на общинските социални работници, защо поема грижите за това болно дете, което може да умре в дома й, Надя не се отказва. Отказва предложението на специалистите бебето да бъде оставено в дом. Така започва борбата за живота на детето. Всяка капка мляко отдалечава новороденото от храненето с сонда и смъртта. Постепенно белодробната недостатъчност очумява, а отворите в сърцето на бебето започват да се затварят. Така вместо операция, скоро детето ще очаква своите нови родители. Емилия Димитрова е приемна майка, която подава ръка на непознат младеж, който е напуснал приемна грижа и се оказва в безизходица. Без никаква подкрепа, дом, работа и пари. За няколко дни Емилия и цялото й семейство се ангажират да осигурят временен подслон в общинско жилище. Подкрепят го след това да кандидатства във висше училище. Заедно, семейно и с лични средства ремонтират предоставената стая в университетското общежитие и с помощта на приятели осигуряват всичко необходимо за самостоятелен живот на момчето. Тук на сцената да поканим програмния менеджер на Националната асоциация за приемна грижа, госпожа Гинка Илиева. Заповядайте. Очаквах още някой да дойде с мен. Да, по-трудно е когато си сам, но точно така се чувстват и приемните родители. За съжаление, сме сами в тази битка. Извинете, че съм малко развълнувана, но нямаше как да нямаме тази година тези специални награди, в които искахме да ви разкажем, че приемните родители наистина спасяват детство, наистина поправят счупеното детство. И не само това, спасяват живот. Тогава, когато всички абдикират, когато лекарите казват, няма нужда това дете, така или иначе всеки момент ще умре, не се тревожи, остави го, продължи живота си, можеш да помогнеш на някой друг. Тези майки, Гинка Колева и Надя Бобева, са плакали и се молели на лекарите да им помогнат, да помогнат на децата, да, за да има живот, за да продължи това, което правим всъщност. Да поправяме счупеното детство. И това, което Сашо каза, е абсолютната истина. За това, че много често това, през което минаваме като приемни родители, ние сме сами в тази битка, но любовта лекува.
И точно това направиха Гинка Колева, Надя Бобева, Емилия с това, че подаде ръка на едно дете. Много е лесно да помогнем на наше дете, на роднина, на нашето собствено дете, да уредим живота му, да му помогнем от тук нататък да се чувства добре. Много по-трудно е и се иска да платиш цена тогава, когато това не е твоето дете, когато нямаш ангажимент. И за това, това е специалната награда към тези майки, защото те са големите герои. Зная, че има още много такива герои, за които можем да ви разказваме и обещаваме, че ще ви разказваме от тук нататък за такива, които са... Не, че другите не са пример. Разбира се, че всички приемни родители са пример. Ние се гордеем, поздравяваме ги, но искаме да разказваме добрите примери. Защото обществото искаме да знае какво правим ние, приемните родители. И мисля, че се струва да знаете. Сега тук при нас на сцената ще се кажи госпожа Илияна Захариева, директор корпоративни комуникации в А1 България. Няма ли да раздаваме грамоти? Добре. Значи трябва да кажа още нещо. Уважаеми родители, първо искам, ако може, да изпада това прилагателно приемни родители от време на време, защото вие сте си родители. Вие взимате тези деца и ги гледате така, както гледаме собствените си деца. Искам и Сагинка също, ако може, с годините да не си говорим толкова за битки, за мъченици, да си говорим наистина за примери, герои, защото вие правите страхотно жизнеутвърждаващи неща и тая стилистика, мъченическа нещо не ми допада. Вие сте невероятни. Благодаря ви за това, което правите. Не сте сами също така. Помагат ви много хора. Те са в тази зала и извън тази зала. Така че поздравления за вас. Сега нека посрещнем и министър-председателя на Република България, академик Николай Денков. Заповядайте. Скъпи домакини от Националната асоциация, скъпи родители, приемам това предложение, много е хубаво. Скъпи гости, всяко дете има необходимост от семейна, топла грижа, уют, човещина. Но животът не е справедлив. Това е, което ми казваха моите родители. Аз не мога да се оплача, но живота не е справедлив. И това го знаем. И тогава се появява едно чудо. Има хора, които забравят границите и казват, аз мога да променя съдбата на децата, за които живота не е справедлив. И това ви прави невероятни герои. Не знам дали ще получите тази благодарност, която заслужавате, но вие сте тези, които осигурявате бъдеще на деца, които иначе нямат шанс да успеят да прогресират. Така че, не като официално лице, чисто човешки искам да ви благодаря за това, което правите. Да знаете, че тази вечер ще остане в душата ми, в сърцето ми. Ще се опитам колкото мога да помогна, нищо не обещавам, но се радвам, че съм тук днес след един много официален ден, за да видя, че има една част от живота, която докосва сърцата ни и това се дължи на вас. Благодаря ви. Сега моля дамите, които бяха номинирани и отличени, да заповядат при нас да получат своите награди и признателност. Yeah.
стават леки смутове, но важното е, че това са страхотните родители. По-малко щяхме да ви знаем по име, нали, господин министър-председател, ма те си толкова много, не можем да ги научим вече. За мен е чест да съм тук. И благодаря, много благодаря. Аз също така искам да благодаря на нашето голямо семейство Напъга, че се подкрепяме взаимно. На нашата Гинка Илиева, ако мога така да я нарека, нали, не госпожа Илиева, на Александър, на Дулапчиев, на Миланов. Аз малко съм също така притеснена, не очаквах. Просто на всички да благодаря и се надявам да продължаваме и занапред така, да се разширява нашето голямо семейство и да помагаме на всички, които имат нужда. Дечицата. И аз изказвам безкрайно много благодарности към всички, към Гинка Илиева, към Сашо Миланов, към всички вас, колеги и приятели, към всички партньори, с които работим толкова много години. Много благодаря. Нека да бъдем живи и здрави всички и все по-добре, все по... да се грижим за децата. Вечерта продължава. Междувременно искаме да благодарим за присъствието на премиера Денков тук сред нас, който вероятно ще трябва да тръгне скоро и няма да може да остане до края на вечерта, предвид ангажиментите му и това, че знаете, държавата продължава да работи, а ние продължаваме напред. Сега, дами и господа, искам да насоча вниманието ви към екраните в залата, за да видим заедно видеоприветствието на министъра на труда и социалната политика, доктор Иванка Шалапатова, към всички гости на тази специална вечер. Скъпи спасители на детството, съмишленици и приятели, благодаря ви за поканата да участвам в днешния празник, на който по традиция честваме добрите хора и добрите дела в приемната грижа. Искрено съжалявам, че не мога да бъда тази вечер лично с вас, героите на децата, но се надявам с работата си през целия професионален път да съм ви убедила, че съм и винаги ще бъда до вас, приемните родители. Преди около 2 месеца, като министър на труда и социалната политика, се върнах в сградата в Широка Лъка, в която някога имаше дом за деца, лишени от родителска грижа. От онова време помня децата, които нямаха своя индивидуалност. Общи бяха дори дрехите им. Деца, които нямаха мечти, защото никой не ги учеше как се сбъдват тези мечти.
Посещението ми в този дом преди около 30 години беше също много важен фактор, който ме накара да посветя професионалния си път на мисията всяко дете да бъде ценно за някого, да бъде обичано и да обича, да има шанс да сбъдва мечтите си. В приемната грижа аз виждам най-добрата възможност това да се случи. Вие сте тези, които заставате до малките, когато няма кой друг да избърше сълзите им. Вие сте тези, които заставате до семействата, за да преодолеят времените си затруднения и да имат силите и възможностите отново да се погрижат за децата си. Вие сте тези, благодарение на които осиновителите посрещат от дома своите мечтани рожби, вече преодолели страховете си от изоставянето, научени да обичат. И така рискат те отново да бъдат изоставени и сведен до минимум. Вие сте тези, които сбъдвате мечтите и на децата, и на семействата. Вие наистина сте герои, които спасяват детството. Невероятно е да чуваш истории за деца, които на 3 години не могат да ходят зарязани в кревачетата си, които сега печелят медали по художествена гимнастика. За деца, които до 3-ти клас не са могли да четат, а днес печелят конкурси със своите есета. За деца, описани от лекарите, които днес са живи и здрави, именно благодарение на грижите на своите приемни родители. И още безброй истории за поправено от вас, скъпи приемни родители, детство. За мен е привилегия и гордост, че като част от гражданския сектор имах възможността заедно с вас да бъда участник в спасяването на хиляди детски съдби. И сега, като министър на труда и социалната политика, подкрепата с децата и семействата остава мой приоритет. Но той би бил неизпълним без вие да бъдете до мен с вашата отдаденост и професионализъм. Зная, че обществото ни е длъжник, че ние политиците сме ви длъжници. Искрено вярвам, че с популяризирането на вашите добри дела на събития като спасители на детството, хората ще разберат как всеки миг вие променяте една детска съдба към по-добро. Вярвам, че ще намерим начин да създадем онази социална сигурност и условия на работа за вас, които ще мотивират все повече семейства да се отдадат на мисията приемна грижа. Защото без вас сега около 1500 деца нямаше да познават какво е домашен уют, любов и грижа. Това са децата, които сте приели в домовете си в момента по проекта «Приеми ме». Признавам си, че се надявам броят им да не расте, защото това ще означава, че все по-малко деца ще бъдат изоставени. Но и една детска съдба да сте променили, не бива да се съмнявате, че всяко ваше усилие си е струвало. Бъдете здрави! За да продължавате да помагате на децата да връщат своята надежда в бъдещето и да пишат своята история на успеха. Благодаря ви! Благодарим на министър Шалапатова за тези емоционални думи. А сега да посрещнем на сцената един талантлив музикант и певец, когато със сигурност сте виждали в Гласа на България. Той смая публиката със своя талант. Преди да го поканя тук, обаче, трябва да ви кажа, че той не е случайен гост тази вечер. Много близък негов човек е отраснал в приемно семейство, а от няколко години те са и роднини, защото това дете вече е осиновено от неговата голяма фамилия. Аплодисменти за Дим Колев. Добър вечер, мили дами и господа. За мен е голяма чест да съм днес тук с вас и да мога да съм част от нещо толкова прекрасно. Приготвил съм ви три няколко парчета. Надявам се да се забавляваме заедно. Нека почнем с първото, което е моята авторска песен. Не знам защо така се случи, опитахме, не се получи. Лъжите ти вече ги зная и няма какво да направя. Но вината е в мене, че губих само моето време. И мога да си го призная, че бързо ще те забравя. Повече не ме търси и за любов не говори. Знай, че вече идва твоя край. Забрави за мене, няма връщане.
с лъжите. Писна ми да съм глупа, не звъни, не идвай. Вече с тебе няма как, няма как. Край. След тебе вече ще внимавам, на кой сърцето аз си давам. И зная, че ще мине време, но няма да ми го отнемеш. Всичко между нас погуби и любовта ни се изгуби. Надей да ме молиш ти вече, тръгвай от мен надалече. Повече не ме търси и за любов не говори. Знай, че вече идва твоя край. Забрави за мене, няма връщане назад. Стига с лъжите, писна ми да съм глупак. Не звъни, не идвай, вече с тебе няма как. Няма как. Край. Се сетиш ти, че мене ще виждаш в неговите очи. Разбери, вече с тебе няма как. Писна ми да съм глупак. Вече с тебе няма как. Няма как, няма как. Край, забрави за мене. Няма връщане назад. Стига с лъжите. Писна ми да съм глупак. Не звъни, не идвай. Вече с тебе няма как. Много ви благодаря. Ще продължим с един много готин дует на Миро и Алма. А, така ли? А, добре. Окей. Okay. Имаме ли сделка? След малко или сега? Много ви благодаря. Страхотен един. Една мъдрост казва, че трябва да правим цялото добро, на което сме способни, с всички средства, които имаме, по всички начини, които знаем, на всички места, където е възможно, по всяко време, когато можем, на всеки човек, за когото доброто е важно и докато можем. В нашето общество има както добри хора, така и отговорни кампании и компании, които подкрепят приемната грижа и приемните семейства. За съжаление, у нас има известно неразбиране за това, че доброто трябва да се популяризира, а не да се третира като скрита реклама. Затова сме щастливи, че тези трудности не спират компаниите да правят добро. Моля тук да се качат приемният родител Цветелина Милославова и предприемачът Георги Божилов, който беше отличен наскоро с приза мъж на годината в класацията на Дарик Радио. Заповядайте и да видим кои са наградените. Сдружение «Да дарим усмивка» получава отличието Спасител на детството за подкрепата си към млади хора,
напускащи приемни семейства. Инициативата е осигурила хуманитарна подкрепа и електроуреди на младежи, които започват самостоятелно своя живот. Доктор Цеков и неговите съмишленици имат дълъг опит в подкрепата на изоставени деца, като от години помагат на хлапета в центрове за настаняване от семейен тип. Така, няма да благодаря отново на всички присъстващи и на всички от семейството на Националната асоциация по приемна грижа. Ще кажа само, че съм безкрайно щастлива, че съм част от тази вечер, че присъствам тук, че съм част от приемната грижа и че приемната грижа е част от моя живот. Аз искам да кажа, че съм много щастлив, когато хора приемат доброволчеството и дарителството като своя кауза, особено бизнеса, когато приеме, че има към обществото дълг и трябва да връща нещо на хората в нужда. Доктор Цеков е един такъв човек. Ако е в залата, бихме го поканили да дойде. Може да ни разкаже още повече за това, което върши. Здравейте на всички. Аз съм доктор Асен Цеков. Всички казват, че съм основател на Дарима усмивка, но аз твърдя, че съм инициатор. Знаете ли, за всяко едно дете, както всички казват, нали, детството приключва, когато загуби родителите си. Това обаче не е така. Детството приключва, когато загубиш примера. Примера, който да следваш. А вие сте пример точно за такива хора, които пазят детството. И за мен е една огромна чест да съм тук. Благодаря ви. Благодарим ви. Гражданските организации имат огромна роля в обществения живот. Първо, защото защитават различни каузи и второ, защото са създадени и управлявани от граждани, които най-добре знаят какво е добро за тези, за които го правят. И в приемната грижа е същото. Има граждански организации, които правят страшно много за приемните семейства. Организациите, които работят в полза на щастието на децата, са изключителен партньор и заслужават да бъдат назовавани и награждавани. Наградата Детска организация Спасител на детството ще връчат народният представител Петър Кьосев и приемния родител Таня Ганева. Докато те заемат местата си на сцената, нека видим отличените. Институтът за социални дейности и практики получава отличието Спасител на детството за своята дългогодишна работа в приемната грижа. Институтът, заедно с УНИЦЕФ, работи активно по развитието на приемната грижа от 2010 година, със стартирането на проекта «Семейство за всяко дете», който приключва 6 години по-късно и служи за основата на модела на приемна грижа, който се прилага и днес в България. В центровете си за социални услуги в София, Шумен и Видин, организацията продължава да обучава и подкрепя приемни родители. Че са зад приемните родители, които понякога може би не могат да бъдат чути точно какво, от какво имат нужда, но когато има хора в тези организации, които са човечни и подават ръка, това е повече от грижа и е повече от помощ. Благодарим ви.
Когато приех поканата за днешното събитие, не очаквах и не осъзнавах каква особена ситуация съм поставен. Естествено, аз съм поканен като представител на държавата. Същата тази държава, която има целия капацитет и възможности и лостове, всъщност да реализира реални и качествени политики в сферата на, на приемната грижа. За съжаление, ако държавата се справяше, аз днес нямаше да мога да връча наградата за организация, която изключително допринесва за развитието на тези политики. И много ми прави хубаво впечатление, че всъщност тук не пише награди, пише диплом. Защото това е отличие и особено в категорията, която днес връчваме награди, тук няма победители, защото за да има победители трябва да има губещи. Тук победителите са децата и родителите. И при тази причина наистина съм изключително благодарен за поканата, че успея да връча това отличие на една организация, която заслужава това. Благодаря. Добър вечер на всички. Аз съм Нели Петрова и представлявам Институт по социални дейности и практики. Много се вълнувам. Ние работим повече от 20 години и се опитваме да подкрепяме деца и семейства в риск. И това е първата награда, която получаваме. Затова съм особено развълнувана. Ние сме... Много се радвам, че тук има и още един човек, който ще бъде награден, един приемен родител от Шумен, който от преди 2010 година и бих казала, че дори преди да започнем директно да подкрепяме приемни родители, ние правихме национално изследване с Държавната агенция за закрила на детето. Много други проучвания като институт. Ние се опитваме да подкрепяме и с обучение, и с материали и така. И дори бих искала да кажа, че в нашето разбиране ние гледаме на приемните родители като на колеги и затова аз тук искам да благодаря на всички колеги и приемни родители, и социални работници и психолози, които през годините полагаха доста усилия да вложим смисъл. И се надяваме да сме успели. Желая ви да сте живи и здрави и, разбира се, най-много здраве и успех на децата. Дами и господа, нека сега посрещнем на сцената децата от 140-то средно училище Иван Богоров София, които откриха церемонията тази вечер. Да се порадваме още малко на техния талант. Заповядайте. Благодарим ви, че сте част от това събитие. И както се казва, не забравяйте, че само добрите дела ни правят добри хора.
Аплодисменти. Аплодисментите са за децата от 140 средно училище. Сигурно сте чували, че журналистиката е много отговорна професия, особено в днешно време, когато всеки ден трябва да се борим с дезинформацията и фалшивите новини. Ние като журналисти не само събираме факти и четем новините по телевизията, като личности също имаме своите позиции и затова често се учудвам, че има негативно говорене срещу приемната грижа и приемните родители, най-вече неразбиране по този въпрос. Журналистите имат огромно значение за това каузата с приемната грижа и с децата да бъдат фокус на обществото. Приемното родителство има нужда от своите герои с микрофони, за да могат истинските истории на децата, историите за техния успех, както и откритото говорене за трудностите в приемното родителство да са факт. За да връчат наградата Спасители на детството на отличените журналисти, каня на сцената госпожа Илияна Захариева, директор корпоративни комуникации в А1 България и приемния родител Снежинка Павлова. Заповядайте. Нека да видим и отличените. Националната асоциация за приемна грижа връчва на журналистките на BTV Виктория Готева и Кристина Газиева отличието Спасител на детството за ярките им репортажи, свързани с правата на децата, проблемите пред децата и родителите в областта на образованието и здравеопазването, както и за изданието на BTV Репортерите, посветено на бъдещето на напускащите приемните семейства младежи. Колко са важни медиите и комуникациите за нашия живот и промяната в нашия живот. Искам да ви кажа, че ние осъзнаваме как с работата си можете да променяте съдби. Продължавайте да го правите, за да имаме повече поддръжници и повече нови спасители на детството. Благодаря ви. И аз да кажа само две изречения. И ние също, приемните родители от цяла България, благодарим за обективното излъчване, което вие правите по телевизията за нас. И да кажа, че на света му е потребна доброта и тази доброта вие излъчвате във вашите репортажи. Благодаря ви. Вечер на всички. Ако попитам всеки един от вас в момента, коя е най-голямата опора в живота ви, съм сигурна, че всеки един от вас ще използва думичката семейство. Защото семейството е опората и гръбнак на всеки един от нас. Миналата година заминахме екип на BTV до Видин, за да заснемем поредния епизод на поредицата Спасените. Искахме да разкажем успешната история на първото приемно дете в област Видин, Валя, която сега е една красива, успешна, млада дама, която завърши с отличие за рентгенов лаборант и работи в болницата в Видин. Когато се срещнах с нея, видях този гръбнак и тази опора, това усещане за семейство, което нейната приемна майка Цветелина й е дала, която в момента плаче и е тук в публиката. Аплодисменти за Цвети! Тогава с очите си видях, че когато посееш обичи, грижи в сърцето на едно дете, виждаш как то разцъфва като цвете, започва да мечтае,
порастват му криле. Това се случи и с Валя. Така че тази награда е за всички вас, родители, които спасявате детството, а за нас с Вики остава честа да продължим да разказваме вашите успешни истории. Благодарим на вас! Благодаря от сърце и аз за тази награда. Искам да ви разкажа няколко много кратки истории. Първата е, може би, от преди 10 години. Тогава бях водещ на едно събитие. Бях облечена с една много красива червена рокля. Благотворителен концерт, коледен беше. И след концерта при мен дойде едно детенце. С мъжки дрехи, с много къса прическа. И тогава ми каза, исках само да се запознаем, да ти кажа, че си много красива и имаш много красива червена рокля. В този момент аз разбрах, че всъщност това е момиченце. Просто облечено с мъжки дрехи, с много къса коса. И тогава аз си казах, когато пораснеш и ти ще имаш толкова красива рокля. Тя ми отговори, не, няма да имам, защото аз нямам майка, която да ми я купи. Побиват ме тръпки сега, като ви разказвам тази история. Но защо я разказвам? Защото 10 години по-късно аз срещнах Цвети, за която Криси току-що ви разказа, и за нейната дъщеря Валя. Тък му беше минал абитуриентския ИБАЛ и пред тях въобще нямаше въпрос дали Валя ще има красива рокля, защото Цвети и беше осигурила. Няколко дни по-късно срещнах и Даниела, и Светлин от Кула. На тях им предстоеше тепърва абитуриентски бал. Костюмът отново не беше на дневен ред. Той беше осигурен, но техния случай беше малко по-специален, защото Светлин беше със специални потребности. И след като приемната грижа свърши, Даниела трябваше да реши дали отново да го върне в институция или да продължи да се грижи за него, като го осинови. Този въпрос също не беше на дневен ред. Тя каза, че ще го осинови и той ще остане в тяхното семейство. Тези истории толкова ме докоснаха, че ги разказахме на зрителите на BTV, заедно с оператора Петър Стоев, който също е тук тази вечер. И кръстихме нашия филм «Приемна обич без край», защото наистина обичта няма край. Благодарение на вас всички родители, които сте тук, които сте част от приемната грижа и които продължават. Благодаря. Това, което те разказаха, всъщност само още веднъж доказва, че това, че имаме деца, не ни прави родители. Така както и да имаме пиано, не ни прави пианисти. По същия начин. Необходимо е много време, дълъг процес и най-вече приемане и разбиране, опознаване между родителя и неговите деца. Така е, Ивайло. Това с пълна сила важи за следващите родители, които ще отличим. Тези, които не са родили своите деца, но са ги отгледали в сърцата си. Това са осиновителите. Те също като приемните семейства имат важна мисия да се погрижат за непознато дете и да му дадат обич, уют и грижа, въпреки общественото неразбиране или трудностите по пътя на осиновяването. За да връчат наградата осиновител, спасител на детството, каня на сцената приемния родител Гинка Колева и председателя на Държавната агенция за закрила на детето, госпожа Теодора Иванова. Нека видим видео с отличените. Румяна Матиканова е отличена с приз за спасител на детството, защото е един от малцината осиновители в България, които нямат никакви изисквания за детето, което искат да осиновят. Румяна и нейният съпруг приемат в дома и сърцата си две деца с различен пол и етнос, като първото им дете е осиновено веднага след първата им среща. Година по-късно осиновяват следващото предложено дете, без да се замислят. За тях водеща е мотивацията да се погрижат за деца, които имат нужда от семейство и обич.
вечер и от мен. Уважаеми народни представители, доктор Танева, скъпи гости и деца. Изключително съм щастлива за поканата, която беше отправена към мен, към Държавната агенция за крила на детето, да бъда част от това прекрасно тържество. 14 години не са много, но не са и малко. Но през всичките тези 14 години аз смятам, че Държавната агенция за крила на детето беше и ще бъде дългогодишен партньор на господин Малинов и неговата прекрасна организация. А тази вечер аз имах честа да поднеса този скромен подарък на един човек, който отворил сърцето си, отворил е вратата на дома си, променил е живота на най-ценното, което имаме в този живот, а именно децата. И това са тези прекрасни деца. Това е най-малкото, което мога да кажа за тях. Благодаря ви. Аз само ще кажа, много ви благодаря за поканата. Аз съм горда осиновителка на две прекрасни деца. Толкова много съм се борила, за да станат две. Благодаря. Мама. Кажи благодаря. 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 Сега ще стане дума за лекарите, тъй като да си лекар въобще не е лесна задача, дори във филмите. Отговорността е огромна, особено в момента, в който осъзнаеш, че някой от среща е напълно зависим от теб. Сигурна съм, че е много изморително и изтощаващо да носиш отговорност за човешкия живот. Затова обаче е и възнаграждаваща благодарността. В приемната грижа децата често идват с сериозни заболявания, без медицинска история или нуждаещи се от повече здравни грижи. Има лекари, на които това не им тежи. Те са герои в бели престилки за мълчуганите в приемната грижа. За да връчат наградата лекар-спасител на детството, каня на сцената заместник-председателя на парламентарната комисия по здравеопазването в 49-то Народно събрание Васил Пандов и приемния родител Галя Паскалева. Нека видим при кого отиват отличията. Националната асоциация за приемна грижа отличава доцент доктор Гергана Петрова, ръководител на клиниката по педиатрия в Александровска болница, за нейните безрезервни грижи и всеотдайност към няколко деца с сериозното заболяване муковисцидоза, които се отглеждат в приемни семейства в страната. Ако децата с това заболяване не получават навременна здравна грижа и любов в семейна среда, са обречени на смърт. Отличието Спасители на детството се връчва и на екипа на клиниката по очни болести на Александровска болница за грижите за зрението на деца, настанени в приемни семейства от цялата страна. Лекарите, начело с професор Александър Оскар, не отказват да консултират и преглеждат деца безплатно и при всяка декларирана нужда от това. Професор Оскар и екипът му помагат и на други хора в уязвимо положение, настанени в домове и общински социални центрове. Тъй като това да помагаш на деца и това да упражняваш най-благородната професия е изключително предизвикателство. Всеки от нас тук тази вечер се зарежда от доброто, защото това е на вечер посветена на доброто. Това е нещо, което всеки иска да се докосне, всеки иска да го пипне и всеки иска да го носи в сърцето си, за да може да продължи напред. За съжаление, България не е на челните места в Европа по добро здравеопазване за деца, но имаме примери, които надявам се за всеки един са, както каза по-рано един от награждаващите преди мен, това е което има значение примера. Само преди няколко дни беше
празника на българския лекар, Свети Иван Рилски. И аз мисля, че тази вечер ние честваме както подвига на тези лекари, така и борбата на родителите, приемните семейства за по-добро здраве на децата си. Но това няма как да стане без тези лекари, които им помагат, така че аз им благодаря също и имам удоволствие да връча награда. Добра вечер и от мен. В ролята си на приемен родител съм ставала свидетел на това как лекар убеждава биологична майка да остави детето си с ДЦП. Но аз като госпожа Захариева от ония момент насам реших, че ще обръщам внимание само на лекарите, като тези, които са тук на сцената, защото благодарение на тях и на техния пример приемните родители се съгласяваме да полагаме грижи и за деца с увреждания. Поклон пред вашата дейност и пред това, което вие правите за нас. Благодаря ви. Уважаеми господин Пандов, дами и господа, на първо място искам да благодаря от името на екипа на очна клиника на Александровска болница, за това високо отличие и за доверието, което ни гласувате. Искам да благодаря и на вас, на приемните родители, и да ви кажа, че наистина се възхищавам на това, което правите, защото крайна сметка децата са не само нашето бъдеще, децата са всичко. Благодаря ви и може да разчитате на нас, на нашия екип в очна клиника на Александровска болница. Сигурен съм, че и на клиниката по педиатрия и за в бъдеще. Благодаря ви. Аз много се извинявам, но като педиатър супер много се вълнувам, защото всичко, което чувам за децата, така е, мене ме трогва. Признавам си, че аз не смятам, че ние заслужаваме някакви награди, защото ние си вършим работата. Благодаря ви, че оценявате, че го вършим със сърце. Истинските хора, тези хора, които наистина вършат всичко и които дават огромна любов на тези деца, това сте вие. И всъщност те трябва да са за вас тези награди. И много благодаря за това, че ме включихте във вашето семейство. Благодарим ви. И както е казал Марк Твен, добротата е език, който глухите могат да чуят, а слепите да видят. Музиката по същия начин има способността да сближава хората и да намалява различията между нас. Сега е момент отново да посрещнем Дим Колев на нашата сцена. Здравейте отново, много ви благодаря. Аз ще си довърша мисълта от предния път. И пак ще ви кажа, че следващата песен ще е един страхотен дует на Миро и Алма. Днешната вечер няма да е дует. Ще ви помоля да ми повярвате, че ще се справя. Сред море от хора да се усмихваш, те видя и осъзна. С една любов не може да свърши целият ми свят, но ти си моя свят. Как не го разбрах, че без тебе аз вече не мога, но сърцето от гордост мълчи. Ако ти си отидеш, те моля, ключа запази. Вече липсваш, а още сме двама, и от страх полудявам съвсем.
всеки следващ до мен, мое слънце, луна и небе, ми липсваш повече. Липсваш ми, липсваш, липсваш повече. С всеки следващ ден ми липсваш. Изгубила опора пред теб, на лед се разпила, но оцеля. Вземи каквото си давал преди, бях там, където без мен не си ти. Сега е твоя ред да ми простиш. Аз сама си избрах тази роля, външно силно отвътре мън. Отиде, ще моля, ключа запази. Вече липсваш, още сме двама, и от страх подявам съвсем. Всеки следващ момент, мое слънце, луна и небе, ми липсваш повече. Липсваш ми, липсваш, липсваш повече. С всеки следващ ден липсваш повече. Липсваш, липсваш до мен. Повече без тебе не мога, и от страх подявам съвсем. Ако ти си отидеш, ще моля, ключа запази. Вече липсваш, още сме двама, и от страх подявам съвсем. Всеки следващ момент, мое слънце, луна и небе, ми липсваш повече. Липсваш ми, липсваш, липсваш повече. С всеки следващ ден липсваш повече. Благодаря ви. Образованието е най-мощното оръжие, което можем да използваме, за да променим света. Бих добавила и музиката. Образованието започва от дома, в детската градина и накрая в училище. И трябва да ни учи да посрещаме изпитанията на живота. Приемната грижа има нужда от партньори в лицето на образователната система, която също да поеме своята отговорност за бъдещите граждани на тази страна, чийто живот е започнал трудно. Точно така, образованието, особено в приемната грижа, понякога е ключът за измъкване от порочния кръг на бедността. Затова и Националната асоциация за приемна грижа, заедно с партньори и приятели на каузата, инвестира в стипендии за ученици и абитуриенти. Образованието обаче е цяла система, а за децата понякога е много важен един човек, и това е техният учител. Сега Вера Колешева, един от основателите на Асоциацията за приемна грижа и народния представител в 49-то Народно събрание Искрен Митев, ще връчат наградата «Учител, спасител на детството». Нека видим видео с отличените. Людмила Димова е начален учител и е отличана с наградата «Спасител на детството» за своя професионализъм и грижа към деца в приемни семейства, на които тя преподава. Впечатляваща е нейната мотивация да задържи в класа си дете от приемно семейство, въпреки настояването на всички родители в класа то да бъде преместено в друго училище. Госпожа Димова успява да спечели любовта и доверието на приемното дете и заедно с приемното семейство прави план, с който да подкрепят заедно адаптацията на детето в класа
и да го мотивира да се довери на учителката, след което да промени поведението си. Една година по-късно, в деня на международното осиновяване на момчето, той обещава на учителката си, че ще изпрати билет, за да се видят отново. Людмила Димова е пример за сърцат, грижовен и ангажиран с проблемите на децата български учител. Добър вечер на всички. За мен е чест да бъда отново тук сред вас. И аз като всички преди мен искам да благодаря първо на приемните семейства, на родителите за това, което правят. Да, то е идентифицирано като работа, но тази работа без сърце и душа няма как да се върши. Много неща се казаха и аз наистина отдавна работя в приемната грижа, но винаги сякаш има нещо ново, което да ме учуди и да ми отвори отново очите. Сега ще се опитам да направя и с вас това. По време на една среща с приемен родител, той цитира девойката, която е настанена при него. Тя е казала: в дома плюскахме, а тук се храним. Това показва какво правите. За толкова години работа в системата съм си дала сметка, че без социалната система, образователната система, здравеопазване, не се хванат за ръце и не заработим заедно за благосъстоянието на децата, трудно ще постигнем наистина спасяване на детство. Затова благодаря ви. И знам, че на места се случва това сработване, но за съжаление на много места се срещат все още трудности. Пожелавам се до година, като се видим, да има повече преодолени подобни трудности. Благодаря ви. Скъпи гости, първо искам да поздравя организаторите, скъпите водещи и разбира се всички наградени и разбира се хората, които се грижат за тези деца. Искам така много се вълнувам. Имам една голяма буца на гърлото. Аз много пъти съм се изказвал на различни места, но днес ми е много трудно, защото аз вярвам, че вие не сте просто приемни родители, вие сте родители на нашите деца също, защото ако могат да взема от водещите едно изречение, това, че ние не сме родители, не означава, че не сме родители. И смятам, че децата на България са деца на всички и ние имаме отговорност да се грижим за тях в действията, които правим и да строим, за да има за тях. Така че аз съм ви благодарен от цялото си сърце, че го правите това вместо нас и да знаете, че ние ще направим всичко възможно, за да ви помагаме, да ви подкрепяме в действията си. Когато става въпрос за образование, скъпа госпожа Димова, често се сещам за думичката, че една свещичка може да запали 100 свещички други, без да загуби от силата си. И смятам, че образованието е просветлението и нещо, което ще даде възможност на тези деца да израснат достойни, образовани и с всички хубави качества, които вие ще ги научите, ще им дадете. Радвам се, че имам възможност да ви дам това стъклено сърце, което изглежда доста голямо в ръцете ми, но съм сигурен, че то е доста малко в сравнение с вашето сърце. Благодаря ви, че сте го изпълнили с любов и тая любов е раздавате на децата. Пожелавам ви да продължавате да го правите и да го носите с гордост. Уважаеми организатори и гости, изключително съм развълнувана и безкрайно съм щастлива, че имам привилегията да съм тук сред вас тази вечер. Благодаря на хората, които са оценили труда ми и са преценили, че точно аз заслужавам този приз тази година. Това ми дава още повече енергия и мотивация да се отдам на работата си, защото според мен да си учител не е само професия, а и мисия. За мен специално е мисия,
във всеки випуск, всяко едно дете да го приемам като мое. За мен е чест тази вечер сред толкова добри хора да кажа още веднъж благодаря и честит 14-ти рожден ден на тази организация. Бъдете здрави и благословени. Време е за отличието социален работник, спасител на детството. Това са онези хора, с които повечето приемни родители се гордеят. Те спасяват децата от бедността, насилието и нещастието и помагат на приемните родители да се грижат за тях, докато се намери сигурно решение за бъдещето им. Социалните работници, също като приемните родители, имат нужда от обществено признание за труда си. Защото това е труд, който извършен с човещина, разбиране и грижа, спасява човешки живот. Наградата за социален работник всяка година се връчва в памет на Владимир Иванов, едно от сърцата на Националната асоциация за приемна грижа. Самият той беше социален работник, психолог, който беше опора на много родители в пътя им към възпитанието на децата. Преди ракът да го отнеме, Владимир и неговото семейство бяха приемни родители. Той липсва на много хора. За да връчат отличието социален работник, спасител на детството, искам да поканя тук на сцената Александър Иванов, който е син на Владимир, доктор Надя Танева, изпълнителен директор на Агенцията за социално подпомагане и приемния родител Гинка Илиева. Нека видим и видео с отличените социални работници. Социалните работници от областния екип по приемна грижа в Смолян получават отличието спасители на детството за тяхната грижа и подкрепа за 54 приемни родители от областта. Благодарение на тяхната ангажираност и професионализъм, в Смолянско единици са приемните родители без настанени деца. А екипът е известен с това, че не отказва настанявания на деца от останалите региони в страната, без значение от проблемите, които малчуганите имат. Тези резултати се постигат благодарение на доброто лидерство и професионализъм, които началникът на областния екип, госпожа Даниела Гугинска, демонстрира повече от 10 години. Деляна Христова е социален работник от Държавен отдел за закрила на детето и получава отличието спасител на детството за демонстрирания професионализъм и самоотверженост в търсенето на приемно семейство за новородено дете, за което по-късно медицински се потвърждава, че е хипофизно джудже. Тази диагноза стряска родната майка и тя се отказва от бебето. Деляна има само няколко дни, в които да намери приемно семейство за детето и тя използва нетрадиционни за администрацията подходи, за да мобилизира подкрепа за новороденото. Благодарение на нейната упоритост и бързата реакция на асоциацията, детето и в момента се отглежда в приемно семейство. Си спомням как тя ни се обади, писани, и не мога да ви опиша с каква любов тя говореше за своето джудже. Така наричаше тя детенцето, за което търсеше подкрепа. Трябва да ви призная, няма да скромничим от Асоциацията по приемна грижа, понеже с Сашо се говорим, че днес е нашия празник и можем всичко да си кажем и можем да се хвалим, нали? Искам да ви кажа, че когато цялата държава понякога не се справя в това да намери семейство за приемно дете, тогава ние от Асоциацията се справяме. Благодарим ви. Наистина много често се случва социални работници, шефове на отдели,
да се обърнат към нас с молба, да намерим семейство за приемно детенце, с което не са се справили или няма семейство в тяхната област. Искам да ви кажа, че тогава ние с Сашо вечерта, когато обсъждаме, намерили сме семейство и обсъждаме и сме толкова щастливи, понякога аз крещя вкъщи, радвам се, цялото ми семейство вдигам по тревога и си казваме с Сашо, днес се е струвало да сме, за, че сме живяли, защото сме успяли да направим щастливо едно дете. Трябва да ви кажа, че това е най-щастливия момент за мен в живота ми, когато съм намерила приемно семейство за някоя детенце. Знам, че това дете никога няма да разбере за Леля Могинка, там от Шумен, която е помогнала да има нова съдба, да има детство, да бъде щастливо. И това точно е това нещо неподправено, ме прави адски щастлива. И няма да забравя, когато тази прекрасна социална работничка ни се обади и ни писа също. И с такава невероятна любов, и с такава болка в същото време в себе си, тя ни молеше да намерим семейство за нейното джудже. Разбира се, че ние се включихме заедно с всички колеги от цялата страна, винаги се включваме, винаги се опитваме да намерим не кое да е, а най-доброто семейство за детенцето, но тогава тя така борбено постъпи. Може би тя ще разкаже, доста се бори, влезе така малко с бутонките и намери семейство за детенцето и предполагам, че е горда с това. Благодариме ти. Аз искам само последно да кажа, скъпи социални работници, приемната грижа е работа в екип и без вас ние няма да можем да се справим. Благодарим ви, че ви има и вас. Добър вечер, добре дошли и от мен. Преди няколко години напъга учреди награда на името на баща ми, за което сме много благодарни. Казвам го от цялото ми семейство. И се разбрахме тогава с Адашми Миланов и майка ми всяка година да има, освен тези прекрасни заслужени награди, и по някоя книга, която свързваме с него. Като за мен тази година избора ще се справя на една прекрасна детска книга, която е за големи също така и беше негова любима. И винаги ще свързвам с него, а именно Малкия принц. Благодаря ви. Аз всъщност искам да посветя това отличие на една жена, която живее в село Черногорово, община Димитровград и се казва Катя Данчева Митева. Тя е приемен родител. Преди няколко месеца тя отвори сърцето и дома си за детето, за което госпожа Илиева спомена, което е много смело от нея на страната, тъй като при нея има настанено детенце с много тежко увреждане. И тук е момента да благодаря на госпожа Гинка Илиева и на господин Александър Миланов, които ми оказаха огромна подкрепа. На всички, които работим в системата за закрила на децата, искам да пожелая повече търпение и нека бъдем по-добри хора, защото социалната работа не е просто работа. Благодаря и честит рожден ден напъга. Здравейте и от мен. Аз много мислех какво да кажа. И както преждеговорившите преди мен, ние сме все пак и лицето на държавата, т.е. като изпълнителен директор на Агенция социално подпомагане, мога да кажа, че държавата е вперила много сериозен поглед в това да развива приемната грижа, да се развива в стандарти такива, каквито са необходими за качествената грижа на децата и за подкрепа на вас, родителите, които сте тук. В качеството ми обаче на човек, на майка, искам да изкажа огромната си благодарност и както съвсем скоро ви казах, мили родители, на един празник преди около месец, може би, че всъщност човешкото, което носи всеки един от нас в себе си, трябва да го разгърне в по-големи мащаби до такава степен,
че всеки един от нас, всеки един, който срещаме на улицата, да знаем, че може и има готовност да стане приемен родител като вас. Не сте сами. Няколко пъти го чух това. Във факта, че колегите, тя си седна, колежката от отдел за крила на детето се разплака. Преди малко аз се гледах, не знам дали ви успяхте да я видите, доказва, че наистина има изключително качествени социални работници и не само. И учители видяхме, и лекари, и хора, които подкрепят от бизнеса. Чухме, че и държавата е готова да подкрепя с това, с което може. Приемната грижа се развива дълги години. Аз се следвам, работя в сферата много преди тя да започне да съществува. Понякога върви с бързи крачки, понякога забавя. Не винаги процесите зависят само от изпълнителната и законодателната власт. Преди всичко зависят от това колко големи сърца носим. А ние тук в тази зала всички носим големи сърца и това трябва да бъде като мото извън тази зала и в много големи мащаби. Така че нека да повтаряме, че наистина ние възрастните, трябва да спасим всички деца и да се грижим за тях. Много се радвам, че съм тук за пореден път сред вас. Имам удоволствие да връча тази награда. Пожелавам наистина сте здрави, да имате щастливи мигове не само в къщи, не само със собствените си деца, а и в грижата и подкрепата за всички деца на България. Благодаря ви. Ми личи, изключително много съм развълнувана. Тази награда нямаше да бъде факт без всички мои колеги, с които заедно сме работили през годините. Целият екип е тук. Нямахме никаква представа за тази награда. Да. Личи ми, че съм много развълнувана. Много благодаря на всички. Мисля, че дойде и най-важният момент на тази специална вечер, посветена на добрината и човещината в приемната грижа у нас. Нека не забравяме, че на 25 октомври отбелязваме Деня на приемния родител и приемната грижа. А какво по-добро може да се случи тази вечер, освен да наградим приемните родители, спасители на детството? Националната асоциация за приемна грижа получи много номинации за приемни родители. Всеки от тях е герой с това, което е извършил. Но както стана ясно, тук няма победители и победени, има отличени. Не бива да забравяме, че всеки приемен родител е герой на тази вечер. Без значение дали си тръгва с стъклено сърце или не. Герои са и приемните родители, които ни гледат от малкия екран, благодарение на онлайн излъчването. Сега искам да поканя тук Гинка Илиева, Александър Малинов и заместник-председателя на парламентарната комисия за прякото участие на гражданите и взаимодействието с гражданското общество в 49-то Народно събрание, Калина Константинова, които да наградят отличените, ако и са те, нека видим заедно в видеото. Деляна Делчева става приемен родител няколко години след загубата на съпруга си и един от малкото в страната приемни родители за тинейджери. Да възпитаваш и се грижиш за тинейджер, дори в родно семейство в днешни дни е равносилно на подвиг. Към момента Деляна се грижи за трети тинейджер в дома си – 15-годишно момиче. Националната асоциация за приемна грижа отличава Деляна заради смелостта и да приема в дома си вече пораснали деца, които често не са искани от други семейства. А единствената алтернатива за тях, ако не могат да останат с родителите си,
е да продължат живота си до пълнолетие в дом за изоставени. Стоянка Тодорова е приемен родител от 10 години. Грижила се за 6 деца, всички в тежко или критично състояние. Последното дете, за което Стоянка се грижи, е на 1 година и 7 месеца, когато е открито изоставено в пластмасова касетка за зеленчуци, обездвижено с изкривени крачета. Със следи от множество ухапвания от бълхи и плъхове, с кървящи и гнойни рани, със сериозна кръвозагуба. Детето е хранено с разтворими сокчета, следва прием в болница, кръвопреливане, поставяне на кислород. Малкият човек се оказва с увредени органи, бронхопневмония и тежка анемия, като по думите на лекарите му дни са деляли детето от смъртта. За 1 година в дома на Стоянка малкият набдава 7 кг, усмихва се, прохожда, а отскоро е в семейството на своите осиновители. Лидия Георгиева е приемен родител от 7 години. Преди година социалните работници настаняват спешно в дома и бебе, родено 30 дни по-рано, с симптоми на тежка депресия, силно неглижирано, голо и недохранено. Последвалите медицински прегледи установяват, че мълчуганът е с генетична аномалия, с интелектуален дефицит и с сериозни кардиологични проблеми. След установяване на здравословните проблеми, специалистите предлагат на Лидия да изведат детето от дома й и да го настанят в специализирана институция. Тя отказва с мотива, че силно желае да му даде шанс да расте в семейна среда, да му даде любов и топлина, за да може то да се чувства нормално и обичано. Днес детето е с навършени 1 година и 9 месеца и въпреки дефицитите, то ходи самостоятелно и играе, а усмивката не слиза от лицето му. Йорданка Дукова е приемен родител, който се грижи през целия си професионален път за деца с много тежки психични, поведенчески или физически състояния. Последното дете, за което Йорданка поема грижите, идва в дома и от специализиран център за деца с потребност от постоянни медицински грижи. Тя не само поема грижите за момчето, но проявява смелост и категоричност. Въпреки съпротивите на социалните работници от системата за закрила на детето в нейния град, Йорданка се включва и в мотивирането на приемни родители да се грижат за деца с увреждания, за да бъдат закрити и последните 4 дома за изоставени бебета в страната, които се отглеждат основно малки деца с комплексни потребности. И сега нека да поканим отличените спасители на детството, които видяхте в тези видеа. Заповядайте. Докато те идват на сцената, аз искам да кажа, че за мен е изключителна привилегия заедно да помагаме на приемната грижа и да правим приемната грижа едно наистина по-добро място. Надявам се, заповядайте. Надявам се да продължаваме да правим това заедно. За съжаление, без приемни родители не можем. Статистиката показва, че интересът към приемната грижа драматично намалява. Все по-малко хора кандидатстват за приемни родители. Все повече са приемните семейства без настанени деца. Така че имаме още какво да правим с Агенцията за социално подпомагане, с Агенцията за закрила на детето и с Министерството на труда и социалната политика. Вярваме, че министър Шалапатова, която идва от детските организации, има визия, която ще помогне на всички. И така, Гинка. Ох, винаги се вълнувам, колкото и пъти да имаме спасители на детството, колкото и пъти да изляза, винаги ще се вълнувам, винаги ще треперя и с вълнение ще говоря. Самата аз съм приемен родител от 2009 и съм изключително щастлива за това и това е мисията на живота ми, за мен това не е работа, това е моята мисия. Искам само да ви кажа нещо. Обичам да казвам, че колкото и да звучи някак странно, децата идват при нас като от филм на ужасите, но се тръгват усмихнати, щастливи и благодарни. Така че заслужават всички тези колеги и нашите аплодисменти и нашата благодарност. Добър вечер. Моето детенце е на 6 годинки. Казва се Тони. И Тони е луд по супергероите. Сега за Хелоуин си избра костюм на Спайдермен и всеки ден си го облича за по няколко часа и тича изкъщи, за да го пробва. Аз
окуражавам и се възползвам от тази фаза на неговото възхищение към борбата за справедливост и към доброто и се опитвам да му разкажа за супергероите в реалния свят. Тези необикновени, обикновени българи, които отварят сърцата си, домовете си и които истински успяват да поправят несправедливостите в нашия свят. Тази вечер ще му разкажа за вас и ще му обясня колко е важно хора като вас да получат благодарност и дълбок поклон за всичко, което правите, за всеки един ден. Затова поздравявам и Националната асоциация за приемна грижа, която вече 14 години го прави и помага на вас, създава това семейство. Виждам каква близост има между всички хора, които излязоха на сцената. Видях повече сълзи в публиката на съпричастност за хората, които идват тук, отколкото тези, които получават наградата и тяхната благодарност. Така че ви благодаря, че ни направихте съпричастни и ни показахте добротата, която имате. Изключително се надявам вашето добро да е заразно и всички деца и възрастни да се заразим от него, не само тези, които вие отглеждате и помагате. Благодаря ви. Скъпи колеги, искам да благодаря на организаторите. За първи път присъствам на такова тържество. Много съм развълнувана, много съм благодарна на всички. Бъдете живи и здрави. Просто нямам думи за организацията и за всичко. Не мога нищо да кажа, само искам да кажа едно. Благодаря на всички. Най-вече на социалния работник, който много ни помага, на Таня Ганева също, на моето семейство и на всички вас, колеги. И аз искам да благодаря на всички социални работници, на всички лекари, на всички колеги, на всички замесени в тази наша прекрасна мисия да бъдеш приемен родител. И искам само едно нещо да ви кажа. Всяко дете, което е влязло в приемното ни семейство, е щастливо вече и има път напред и го очакват най-хубаво. И аз се вълнувам. Благодаря ви. Благодаря ви. Скъпи гости, благодарим ви за търпението. Нашата церемония е близо към своя финал, но преди това искам да поканя всички наградени на сцената за една обща снимка. Заповядайте. Да. Thank you.
И преди да се разделим, искаме от наше и от ваше име да благодарим на екипа на Едно България за организацията на това събитие. Аплодисменти. На учениците от 140-то средно училище за споделения талант. На Радич Банев, който запечата събитието в вълнуващи кадри. Както и на целия екип на Streaming BG, благодарение на които е възможно онлайн излъчването на церемонията. Дами и господа, за нас Ивайло беше изключителна чест да споделим и да бъдем заедно с вас тази вечер, да споделим емоцията от това да даваш обич, да благодариш и да получаваш за награда най-важното. Детските усмивки и детското щастие. В деня на приемната грижа и приемното родителство и в вечерта, в която отбелязваме 14-тият рожден ден на Националната асоциация за приемна грижа, се разделяме с вас с пожелание за това да сте здрави и да продължавате да давате любов. А сега искаме да поканим на сцената младежите от Националната асоциация за приемна грижа. 10 впечатляващи тинейджери, които живеят с приемните си родители заедно с изпълнителя Дим Колев, които имат специална изненада за всички. Здравейте отново. Както вече казаха, приготвили сме ви една специална изненада, а т.е. най-важната песен от цялата вечер. Ако нали, сте достатъчно смели, ще се радваме да припявате с нас. Ако си дал на гладния дори трохица хляб от своя хляб, ако си дал на скитника дори искрица огън от своя огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си, ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял на празно. Ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял на празно. Никой не може да ти отнема любовта, обичта на хората, и никой не може да ти я взема. Любовта, любовта към хората, и никой и нищо не ще ти отнема. Вярата в тях, вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш, идваш при нас. Ако си взел от славата на някой друг дори една частица, ако си чул от клюката и я повториш дори за една секунда, ако си враг на подлия и го послушаш един единствен път, ако си ял от залъка на свой приятел и го забравиш, дали е трябвало, дали е трябвало, дали е трябвало изобщо, дали е трябвало изобщо да се раждаш.
дали е трябвало, дали е трябвало, дали е трябвало изобщо, дали е трябвало изобщо да се раждаш. Никой не може да ти отнеме обичта, обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта, любовта на хората. И никой нищо не ще ти отнема вярата в тях, вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш при нас. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш при нас. Още веднъж много благодаря на всички, които сте тук. Много ви благодаря за всичко. Аз за мен беше наистина огромна чест да съм част от това. Пожелавам ви лека вечер.